си? Как си? Добре съм, ама ти преди малко не беше ли с брада, с коса? Е, да. Малко промяна. Що не те ли харесва? Не, между другото много добре изглеждаш. Просто се чудих как така толкова ненадейно си решил да се промениш. Кой знае колко време си е пускал тая брада? Е, дълго време, но за едно момиче. Така ли? Да. Ама какво? Еми имам среща после за това. Тук ли ви е срещата? Не, на друго място. Ясно. Добре. А това момиче с какво занимава? С музика. Музика. Yeah. Ти да видиш, много се приличаме с нея. Една биричка. Може, разбира се. Колко съм зле. Сега откъде измислих тая приятелка, тъй ще реши, че излизам с някое друго момиче. И какво? Я разкажи малко повече за нея. Стана ми интересно. Какво ти разказвам? Кажи, кажи. Не знам. Какво ти разкажа? Ами, с какво толкова те впечатли това момиче? Знам ли? То аз не я познавам много. Скоро я познавам. Скоро я познавам. Не знам дали ще ми да ти кажа, добре, че не си взел прасето на тази среща, защото... Ей, що? Какво на прасето? Защото, извинявай, обаче не мога да повярвам как е възможно човек да държи домашен любимец прасе. Ма чакай малко, прасето е четвъртото по интелигентност след човека. Бе, не знам колко е по интелигентност, обаче със сигурност на момичето няма да и се стори много. Окей. Okay. Иначе нещо не искам да съм лош пророк, ама... Нещо ми се струва, че няма да се получи с това момиче. Къде има закачалка? Ето, там има закачалка. Пределно ми е ясно, че момичето съм аз. Но мисля, че до 15-ти на 20 минути момчето ще се тръгне и просто тази новка ситуация ще приключи. Направихме се с Симона среща тук. Каза, че иска да се извинява. Надявам се да е така, защото иначе ще отсвира. Тинг! Какво става, бе, Явче? Я да видя очичките. Е, познала те тръбиците. Аз, доколкото разбрах, ти май идваш тук нещо да ми се извиняваш. Ти ли го довърши? Мале, много е добро. Да, бе, Явка, за това съм тук. Беше много тупа ситуация. Не може да си събрал с някакви приятели твои с гаджето ти, която я харесваш и се кефиш. И да идваме съвсем да ти правим някакви проблеми. Сори, но сигурно се объркал. В смисъл има много момичета, дилърки. Съжалявам много. Извинявай. Колкото и да съжаляваш, ако не я приемаш, то се да. Не бих. Важното е ти да си я приемаш и ти да се кефиш. Аз няма ти правя повече проблеми. Извинявай, но грешка стана. Не може да идваме да ти правим някакви там циркове. Ма се притеснявам за теб. И не се притеснявам за тревата. Всички сме пушили трева. Притеснявам се за това, че не идваш на училище. Ти не идваш, Явка. Нали знаеш, че аз бях та, която не ходеше на Даско и ме търсеше. А сега някакви отсъствия трупаш. Не е окей. Okay. Е, да, принципно не е редно се зарязвам Даско. Ми не е редно, пък и Явка, ти си много готино момче и умно и имаш някакви мечти. И да. То не е малки. Нали искаш да ходиш там, не знам къде беше, в чужбина, някакви апарати, летящи си, не знам какво точно да следваш. И не искам си пробиляш. Да, бе, за това си права смисъл. Не е добре да си зарязвам даскалото. Отсъствах са няколко дни, ама... Да, а пък знам това, представи си, ако беше си хванал гадже началото на годината, какво? Нямаше да идваш цяла година. Айде, айде, кой тебе те буташе да ходиш? Еми, точно. Аз ги въртам, от време на време съвещавам нещата. Имаш ли си бележки? Е, бележки. Защото ако не ще намеря едно левче, една бележка. За тебе два.
Абе, мацка, те по 20 стотинки върват. Ти по откъде знаеш, бе? Взел ли си си? Кажи честно. Аз се предавам. Е, тоя път вече не го очаквах. Кажи честно, че си взел бележка. Явка, леле майко, на матурата поне да се явиш, молят. Не се притесняй. Всичко наред ли е сестра си? Да, всичко окей. Okay. Добре, окей. Okay. Извиняй пък. Няма пък. Айде хубам да пием по една бира някъде. Пае? Ай, ти черпиш. Знаеш, че съм безработно момиче. Добре, айде. Ай. За сега всичко окей. Малко ми е тъпо, че явката ще го свалим така на земята. Той няма и представя какво го чака, ама някакво направим. Ей, Боби! О, така си мъчка. Ами, добре. Бива. Бива? Браво. Да. Ти как си? Дай. Извоня, Марио. Къв Марио, бе ти? Сериозно ли питаш за него? Не, но как да дойде да се прави касата с учетене? Марио няма как да дойде. Просто от него не знам как те може да очакваш сериозност. Ми не е наред, Боби, защото аз не мога да се справя. В смисъл, трудно ми е. Много ми е трудно, разбери, че... В момента остава сама и направо... Това е ужас. Добре, защо? Защо? Според мен трябва нещо да измислите ти или Софи, трябва да идвате да ми помагате, аз не се справям. Мисля, опитвам се, старая се, но просто не съм го работила и не съм толкова сръчна и бърза. Най-добре. И това е на в пик часовете, е много страшно. Не знам. Добър ден. Добър ден. Ако можеш 6 кафета, 3 къси, да. Едно нормално с мляко, едно дълго, едно без кофеиново, 2 капучината, 8 фреш с портокал и един микс от портокал и грейпфрут. Добре, аз ще ходя, те ще ходя да пренеса колата, че се правя на кофе. Чакай, Боби, да ви помогна, защото аз... Ще да само да пренеса колата. Чакай. Следата. Пълен абсурд. Закъснявам, ако може малко по-бързо. Екскурзианите са отвън. Ало? Аз също не запомних. Да. Поне да ги бях записал тия неща. Ужас. Ще ти помогна. Как ще ми помогна, ще пък по-разбираш? Запомни ги. Кое запомни? 6 кафета, 3 къси, едно нормално с мляко, едно безкофеиново и едно чисто нормално, 2 капучината, 8 фреша и един микс портокал и грейпфрут. Сериозен ли си? Как ги запомни, бе? Ела, бързо идвай, айде, айде, айде. Добре. Тък му се бях отчаял, мисля, че нищо няма да стане и по-добре да си ходя, но ми се отдаде тази възможност, която мисля да не изпусна. Това му че забърна. Ами, помогна ми малко, защото беше много дълга и голяма поръчката и така. Браво. Да, тук от най-ден. Боби се разпределя. Колко дължа? 47 лева. Нали всичко е така? Да, много добре се прави това. Всички така да пързам да паркирам някакво. Ще бъдете доволни. Видях, че има нужда от помощ и за това помогнах. Така. Благодаря за експресната поръчка. Заповядай, 55, няма да ни обръщаш, мерси. А, мерси. Че без тази закъснява за търново. Аз ще ви помогна, не се притеснявайте. Аз ще ви помогна. Добре, мерси. Браво, тезица, супер сте. Супер. Понеже чух, че търсите помощ. Да. Аз съм работил като бармен, принципно, летния сезон. Слънчев бряг съм работил. Като барма се работи? Да. А вие сте познати с теди, познати да, с теди? Да, познаваме се, да. Бих предложил да помогна, ако може някакси. Няма проблем. Виж, кога бе, теди? Да. Като отпредто ще е била барма, защо не съм ви казвам? Ами, защото... Аз нямам нищо против да го взема, ако искаш, че си такъв, нали? Ако искаш, да го пробваме. Напробно. Аз ще взема проба. Кога? Добре, супер. Как работиш, ако ми търсиш, ще назначаваш. Супер, като... много се радвам. Окей. Okay. Много се радвам, значи се оправите тогава, да държите на нас. Да, супер. Айде, Теди, после говорим с теб, да ми кажеш как. Ще ти говоря. Е, малко преувеличих, не съм работил като барман. Помагах едно лято на Вуйчо ми в Слънчев бряг и това беше.
Добър ден. Добър ден. Ана Мария тук ли е? Не, гаджето ти го няма и не знам къде. А Митко дали е тук, че съм му набрал доста? Не, Митко също го няма. Виж какво, не знам защо си дошъл, обаче не мисля, че ще излезе нищо добро от това. Не знам, ама много странно и двамата ги няма, да не се взема нещо. Виж какво, първо няма ти дам обяснение в дома си и второ, извинявай, ама с оглед на това да я направи с вънщите, мислиш ли, че изобщо трябва да идваш тук? Не ме интересува, не правя скандали тук, тук не са мутринските години от 90-те, моето момче. Абе, подобни типове като Сашо, как ми изкарват извън релси. Тръгвам да ме разпитва, все едно съм подчинена. Она е Ана Мария, изобщо какво намира в това, не знам. Това е просто. Не, че... А, здрасти. Искам да те видя. Добре, ще не оставаш ли искам да те видя. Какво правиш, бе? Ми проверявам нещо. Проверяваш, бе, тук ста... Не, нищо, аз искам само да ти кажа, да си знаеш. Ако Митко не се появи, или пък нещо му има, много тежко ще пострадаш. Ще се обадя в полицията, да знаеш. Това полиция, бе, ти мислиш, че Митко е, е под нивото, бе. Ти какво занимавам се с него? Знам дали ти е под нивото, но го няма. Абе, не ме интересува, разбираш. И следно ми е къде е Митко. Мисля, добре, под нивото, добре, ми аз ти казвам само да си знаеш, ще че ще пострадаш. Ще не ставаш ли да съм е за малко, моля ти си. Искам да те видя, моля те. Не тук, искам някъде да, да отидем, да седнем. Да... Искам да ходим да, да вечеря. Не знам, да хапнем. Ами на вечеря не мога така да отида. Трябва поне да се поправя, че цял ден съм по улицата. Ако искаш да пием по-на кафе сега и... Окей, добре. Суши! С кой се пишеш, бе? С едно ново градче. Така ли? Така. Пушка има. Пушка има. Голямо пришла. Нищо. Паста. О, стига се и за мен. Аз ще ги отвам. Как знам, че ще ги отвора? Как е, ябка? Мерси. На здраве. Само ако си решил ти да ми четеш морал за Стаси Са, просто не си познавам. Няма, бе, няма. Нищо няма. Дойдохме да се видиме, да пием по една бира в това хубаво време. Здраво. Здраво. Сега Стаси е много свистно да вече, нали? И според мен? Ми аз я питах за това, което ми говорите и нищо не е правила. Със сигурност? Не знам какво сте сънували, ама тя никога не би ме излагала. А сега къде е? Имаш си работа. Mm-hmm. Естествено, че така ще му каже. Няма си признае пред него. Ма нищо е, сега ще видиш то за стока е Стаси и как продава амфетки. Доста работно с мамичка. Верно съм. Покаже кадърна. Сега, ако ще се гаврите с мене, по-добре да си хода. Никой няма да се гаври с тебе. Явка, вие са братва. Ще го кажа като мъж на мъж. Ние сме една порода. И ние като се влюбиме, ставаме или адски тъпи, или се правим, че не виждаме нищо. Това значи? Имам опит с тия неща. Опит тия много. И другото, което е, не знаеш, че хората казват, не питай старил, питай пътил. Нали? Да, бе. Просто не сте прави в случая. Аз не. Добре. Добре, щом не сме прави, можеш да метнеш и до там, до мозъка. Виждаш и до там. Тъй, кой си ти? Какво, чакаме ли някакво? Ами, Стаси. Това е гавър. Нега ти кръщият, може ли точно днес Стаси да прати друга вместо нея? Сега, ако Гешта ми е взел парите няма и е чупилка, парите, ще те, му щупа главата. Няма да му щупиш главата, Селин, моля те. Добре, сега. Ай, къде учим? Не знам, моля те, не искам да стой тука, моля те. Ана Мария, малко ми омръзна вече от някакви неща, които не разбирам. Всъщност, какво става? Разиграваш ли ме нещо? Не ми е добре. Нещо криеш от мене, не мога да разбера.
Нищо не крия. Митко ми е съквартирант, приятел. Няма нищо повече между нас. Така че не знам какво ти кажа. Писна ми да ме обвиняват в лъжи, в глупости. До кога ще продължава това нещо? Не знам. Виж, само ме опреквате всички. Виж, не те обвинявам в никакви лъжи. Но знаеш какво е? Аз цял ден те търса. И толкова ли е важно нещо, което правиш, всъщност да не ми дигнеш, да ми кажеш нещо, имам работа, заета съм, не мога, поне ми дигни. Малко преувеличаваш, искам да ти кажа. Въобще не съм извинял цял ден, звънял съм само два пъти. Така че... Е, добре, извинявай, че само два пъти съм ти звъннал. Извинявай, че искам да те чуя и... Цял ден изобщо няма нужда да ме потърсиш. Ще ми върнеш обратно. Не знам, не разбирам. Значи, виж какво, моля ти се, не дай да... Знам, че си нервен, обаче разбери. Митко изчезна и се включих в търсенето му и заради това така се получи. Не виждам нищо нередно в това. Абе, Митко изчезна? Да, изчезна и все пак ми се квартирант. Ама мен, какво ме интересува това нещо? Да, знам, че не те интересува, обаче той ми е съквартирант. Нищо лошо не виждам в това. Не съм сигурен. Просто дали има нещо, аз не мога да хвана къде е нотката. Ти отиваш, търсиш го, вие сте близки, значи аз къв съм тук. Аз какво правя? От време имам тези, имам нещо да направя. Добре, виж какво, ако искаш да... Ако смяташ, че те лъжа, по-добре се разделиме наистина. И за двамата е по-добре, и за... не само за двамата, а и за всички. Ако смяташ, че така... Постоянно ме опрекваш, не ми е приятно. Абе, разбираш ли? Стига, опреквам те, стига! Какво правиш? Права. Не мога да му призная. Просто като го гледам, много ме хваща страх как ще реагира. Знаеш какво? Взех решение. Ако искаш да продължим връзката, искам да се изнесеш от квартирата и да дойдеш при мен. Да живеем заедно. Това не знам. Трябва да помисля малко. Това е много сериозно решение. Аз не мога да го реша на момента. Ще ми трябва малко време. Окей, на мен също ще ми трябва малко време, но просто трябва да взема някакво решение. Ами... Добре, ще помисля малко, ще ти кажа. Но няма да е сега. Както и да е. Знаеш какво? Какво? Прибираме се. Не ми се пие кафе вече. Еми да, най-добре така наистина. Най-добре е така, да. Мисля, че ме лъже. Усещам го. Може да не е спала с него, но има нещо там. Много мраза да ме разиграват. Симона, ай. Отиваме с Рими си не в приятел. Явно го е вдигнал. Спокой, Явка. Какво става, Юрасле? Какво? Ай, то е мой човек. Той с нас. Мой човек. Какво става? В материята. Шус, вехе, всичко е точно. Много се забави, че. Трябваше хубаво колата, брата. Вера, да, вен. Давам ти го 50 на 50, не? Но за тебе, другото е за мен. Добре, ама. Какво беше това момиче, дето да сте? Това е на Стаси, приятелка. Ай, защо ти иска Стаси ми да се развериш? Стаси, бе, чакайте малко, бе. Това Стаси. Да, Явка. Стаси е дилър, продава наркотици, твоята приятелка. Само, че е пратила нейна приятелка момиче. Искаме да ти докажем каква е. Свърших работата. Кажи! Добре, кажи, че Стаси продава. От Стаси, зек. Ако има нещо звънка. Хабар ти е с тия глупости, бе. Явка, вярвай ни! Колко пъти ще прожавате с това? Кой знае то статист, тук сте му дали 10 лева, каже какво... Какъв то аспирин са тук? Глупости! Абе... Аспирин ли? Искаш ли го пробваш, а? Стига, е, слай, помери си, виждали аспирин. Искаш сега да се пробваш, се изстреляш. Аре, гледайте си вашата връзка и въобще не ме занимавайте, а? Стига. Симона вече прекали. Всеки може да дойде да ми каже, че е чакал Стаси. За какво ги правят тия циркове? Е, това е. Всеки път се опитвам да оправя нещата и винаги аз го отнесам. Да, знам. Не си го отнесал ти, моля те, арести го. Айде си ходи. Какво набра, братакаха ни? Искам да докажа, Явката ми е близък, не искам да избокуци. Това е, което можах да направя край. Не мога нищо повече да направя.
Еми, не стана както го бяхме планирали, ама аз вече си мисля, тя дори и да беше дошла, Явката нямаше да ни повярва. Толкова е влюбен в тая мърла Стаси. Ето, пак му изключен телефона. Не мога да се занимавам. Не, дайте да отидем да го търсиме. Нещо е станало, може да му има нещо. Аз не знам, Боби, трябва. Как може да го правиш това нещо? Без добре, без казах ти просто спри да ропташ и да крещиш. Как ще назначаваш най-дебе? Ама аз не сега кой да назнача в моя барба, момиче. Ама трябва да ме питаш. И колкото виждам, аз да те питам тебе. Еми аз трябва да работя с него. Момче се справя чудесно. И трябва да се спешно. Какво е идеално? Кое е идеално? Да. Това драма ще гледа толкова таре, бе. Това драма ли, Софи? Ти си виновна за всичко. Да, и за губалното стопле, и за папата, и за да. Не, ти си виновна, че най-дебе ще работи при мене. Ми супер. Защото ти ми го натресе. Не съм ти го натресла аз. Да, бе, да, не си. Успокой се малко, момчето си разбира пешата. Какъв си добър мотиватор? Колкото виждам. Как ще... Да ми ся, бе. Как ще държа с него всеки ден по цял ден, бе? Чакай. Абе, кой? Чакай, е! А, дръпни се, Коко. Много съм едосана. Идвам да видя кой е едосал моя Митко. Толкова много е едосан от джичето и кой го е обижал. Някой ученичеше. Искам да си признаете тук. Какво? Много стига едосали. Коя е тя? Искам да знам коя е тя. Мичето е едосано, стои в гаража, нервира се, аз като майка не ми... Успокой се, седи за малко. Не, искам да знам коя е тя. Признайте се тук. Още веднъж, видали това нещо, и заради ти се воли по къва, изхвърчаш. Има много неща, с които ти не се гордея. Опитам се да ги поправя, не ми шанс. Ехо, изненада.